Добър ден и добре дошли на предаването «Време като това». Това е предаване специално за лишените от свобода, но разшири периметъра си и започнахме да говорим и да служиме на всички байкари в цяла България, а и защо не е извън нея. Между другото, като го споменах за байкари, искам да ви кажа, че на 31 май, значи този месец накрая, ще имаме благословение на байкари и на байкове в църква. Това е Евангелска 50-на църква, Варна. Адресът ни е Сливница, номер 48. Заповядайте. Добре сте дошли. Независимо дали сте от нашата църква или не, ние ви приветстваме и ви каниме. Благословението се изразява в това, че ще се молим за вас, Бог да ви пази, да пази моторите ни, да ни пази най-вече живи по пътищата. Ще ви дадем по един стикер, който може да залепите на мотора си, на който ще пише 2020 година и най-важното, че ще бъдеш благословен. И това ще го виждат всички. Също имаме приготвен за вас и един нов завет за байкари, така че ще бъде интересно. Заповядайте. Днес искам да започна с това как Исус започна своето служение на тая земя. Още като излезе от пустинята, Исус първото му изречение беше: покайте се, защото Небесното царство наближи. Небесното царство наближава от 2000 години и то е процес, необратим. Всичко върви напред и нищо не може да се върне назад. И всичко това е програмирано и направено да се случи, защото е написано в Божието Слово. Йов в своята книга казва: защото аз знае, че Изкупителят ми е жив и че в последно време ще застане на земята. Йов, между другото, вярвам, че е видял Исус, когато идва вече като Месия, а не като Агнеца Божи, да се жертва за всички нас на кръста. Аз благодаря на Господ, че наближава това време и то е много скоро, когато Месията ще стъпи на Сионския хълм, ще го разцепи на две и ще потече жива вода оттам и ще царуваме с него 1000-годишното царство. И затова аз те питам: готов ли си? Готов ли си за това да царуваш с Божия син? Днес искам да ви прочита един пасаж от Божието Слово, който се намира в Евангелие на Матей в 25-та глава и това е причата за 10-те девици. Тогава Небесното царство ще се оприличи на 10 девици, които взеха светилниците си и излязаха да посрещнат младоженеца, а от тях 5 бяха неразумни и 5 разумни. Защото неразумните, като взеха светилниците си, не взеха елей със себе си, а разумните заедно със светилниците си взеха и елей в съдовете си. И докато се бавеше младоженеца, дрямка обхвана всички и заспаха, а посред нощ се нададе вик: ето, младоженецът иде, излизайте да го посрещнете. Тогава всички онези девици станаха и се приготвиха светилниците. А неразумните казаха на разумните: дайте ни от вашия елей или масло, защото нашите светилници угасват. А разумните отговориха: да не би, да не стигне и за нас, и за вас, по-добре идете при продавачите и си купете. А когато те отидаха да купят, младоженецът пристигна и готовите влязаха с него на сватбата и вратата се затвори. После дойдаха и другите девици и казаха: Господи, Господи, отвори ни! А той отговори: истина ви казвам, не ви познавам. И така бдете, защото не знаете нито денят, нито часът, в който човешкия син идва. Амин. Интересна притча. Аз вярвам, че тая притча си говори за повярвали. Това 10 девици, това са християни, хора, които са повярвали и хора, които по една или друга причина са се улисали в живота и са задрямали. Само че тук се разделят на две категории. Едната е
тези, които са разумни и имаха елей или масло в светилниците си. Не едно време е било, светилника е било кружката или фенерчето. И в този светилник представете си нещо като чаша, в която има масло, в нея един фитил и той се запалва и гори. И колкото масло има в тази чаша, толкова време и гори. И ако свърши маслото, свършва и светлината. Така че тези неразумните, елея им свърши, а разумните имаха резервни съдове за тях, за маслото. И когато доди младоженеца, тези, които бяха неразумни, останаха без масло. Основните моменти в тая притча са, че на всички им са додряма, и това е нормално, да изостанеш в това, което вършиш и да позабравиш ежедневните неща, т.е. четене на словото, молитвата, общуването с братята и сестрите, и това те кара да изстинеш и да задремеш. Но рано или късно някой ще извика и тези, които са с масло, пълни със Святия Дух, преобраза маслото е преобраз на Святия Дух, ще се събудят, ще се покаят и ще влязат в царството. Другият основен момент е, че неразумните нямаха масло в себе си. И това е фаталната грешка. Тоест, религиозните хора, бих казал, хората, които почитат закона, спазват правилата, това се прави, това не се прави, така се живее, така не се живее, ще се пострижа, няма да се пострижа, ще носи такива дрехи или няма да носи такива дрехи. Това не е важно за твоето спасение. За спасението ти е важно да имаш общение с Бог. Общение означава да общуваш с Него, да говориш с Него, да имаш личен контакт. И как става това? Да, добре, ще ти кажа, въпросът ти е добър. Това става, когато четеш Божието Слово. Това става, когато се молиш, сутрин застанеш на молитва и му кажеш, Господи, благодаря ти, че мога да се събудя, че мога да отворя очите си, че мога да видя творението, което си създал, да ти бъда благодарен за всичко, което ми даваш днес. А вечер да му благодариш за това, че е преминал денят ти и имаш всичко, от което се нуждаеш и ти е опазил от злото на деня. Аз искам да прочета и един пасаж в Лука, в 17 глава, където Исус казва, пак говорим за Ноевото време, ако се спомните, предния път говорих за Ноевото време, където Исус казва в няколко стиха пак за Ноевото време няколко неща. И аз ще цитирам, т.е. ще прочета от Лука 17 глава, от 26 стих надолу, се казва така. Както стана в дните на Ной, така ще бъде и в дните на човешкия син. Ядяха, пиеха, женеха се и се омъжваха до деня, когато Ной влезе в ковчега и дойде потопът и ги погуби всички. Така стана и в дните на Лот. Ядяха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха и градяха, а в деня, когато Лот излезе от Содом, от небето наваля огън и сяра и ги погуби всички. Тук се споменати два героя от Библията, един е Ной и другия е Лот. И при двамата се случиха потопи, но при единия беше воден потоп, а при другия беше сяра и огън от небето. Аз искам да ви напомня, че когато се случи Ноевия потоп, той унищожи цялото човечество. И когато Ной застана вече, излезе от кораба, Бог му каза след цяла година стоене в кораба, му каза да излезе и да започне да съди, да гради, да яде, да се размножава, благослови го. Даде му също и дъгата в небето и му каза, това е завета между тебе и мене, че никога повече няма да има потоп на земята, воден потоп. Само че при Лот не стана така. При Лот първо бяха унищожени Содом и Гомор и околните градове, нека да го наречем с огън, с сяра и с огън, и погуби всички, само че в тези два града.
Аз вярвам, че накрая идва потоп, който е огнен потоп. И той ще погълни много от човеците на тая земя. Но вижте, дори още в Лотово време се казва, че когато Лот излезе от Содом и Гомор, тогава бяха погубени нечестивите човеци. Когато Ной влезе в кораба, тогава започна потопа. И аз предния път ви казах, че корабът е преобраз на църквата. Ной е преобраз на Христос. И аз сега те питам, ти членуваш ли в някаква църква? Ходиш ли на църква? Вчера говорих с една сестра. Аз съм много насърчен, че се обаждате и имаме обратна връзка. И аз се благославям тая сестра и тя знае, ако гледа пак преданието, знае, че става въпрос за нея. Благославям те, сестро, и се моля за тебе. Бог да изпълни желанието, това, което имаш в сърцето си. Но най-вече се радвам за това, че ти вчера с нощи се покая, т.е. прие Христос за Спасител по телефона. И вярвам, че от тук нататък ще идват хора да те посещават и ти ще имаш църква в дома си. Вярвам, че трябва да ходим на църква, братя и сестри. Вярвам, приятелю, който и да си ти, който още не си повярвал, не си се покаял, че трябва да отидеш на църква. Защо се ходи на църква? Вижте, църквата не е сградата. Да, ни ходим на църква в определени сгради, но църквата е тялото Христово, на което главата е Исус Христос. И скоро видях във Фейсбук една много, как да кажа, двойна шега, двусмислена шега на надписа на църквата, т.е. отпред на църквата на обявите, пишеше, поради COVID-19 изцеленията са спрени. И ми стана тъжно. Защо? Да, има шега в това, черна шега, но изцелението не е спряло. Бог е жив и днес. Той е жив завинаги. Бог цели всеки ден. Цели, изцелява, лекува. И това, че сградата е заключена, не означава, че Бог ни излекува. И днеска, и утре, и докато сме тука. Сградите са място, където се събира църквата. Но църквата сме ние. Аз, ти, всеки един от нас. Затова ви каня, идете на църква. Идете на място, където вие си харесате. Където Господ ви води. Но трябва да се събирате с ближните си, трябва да се събирате с хора, които имат същото мислене като вас и са пълни със Святия Дух, за да можем да общуваме, да се насърчаваме, както казва Словото, да се острим един друг. Аз се моля сега Господ да даде мъдрост на всеки един от вас, който наблюдава, който гледа това предаване. Първо, мъдрост за това, ако не си приел Христос, да дойдеш до познание на Божия Син. Защото който го приеме, ще се спаси и ще има вечен живот, така пише в Словото. А който го отхвърли, отива на вечен съд. И съда не е тук в градския съд във Варна. Съда е пред небето, пред всичките светии, пред Отец. И обвинителя Сатана ще те обвинява в много неща и тогава ще има право на тебе, защото ти няма да си приел Христос, който да измие твоите грехове. Аз се моля за това да отвориш сърцето си днес за Него и да кажеш, Господи Исусе, прости ми греховете. Аз съм грешник и искам да бъда и да живея с праведник и да живея с Тебе във вечността. И това е простичка молитва, която Исус ще чуе, както с нощи я направихме с тази жена Елена, както и с много други хора. И Бог ти прави свой син, своя дъщеря. И това е... Аз не мога да го обясня. Днес хората искат да бъдат синове на велики личности, на човек, който е богат, за да имаш осигурен живот. Да, добре, ще го имаш. Но замислиш ли се, че този живот след 70, 80, 90 години ще приключи?
И всичките тия пари, всичките тия луксозни неща, всичките тия телефончета и таблетчета и какво ли не, няма да имат смисъл в другия, отвъдния свят. Където и да отидеш, в едно от двете места, дали си минал по тесния път или по широкия път, все едно ще отидеш в вечността. И там няма да имаш нужда от нищо материално. Бог е дух и всеки един поклонник му се покланя в дух и истина. Аз искам да насърча и всички тези, които са отпаднали. Всички тези, които са излезли от църква и по един или друг начин са огорчени. Сърцето ми е сега да ти поискам прошка от това, ако някой ти е огорчил от църква, брат или сестра. И аз те моля, прости ни, ако сме те обидили, прости ни, ако сме те накърнили, но върни се в църква. Твоето място е тук. Аз се моля, Бог наистина да ти прости и да те доведе до място, до където наистина можеш да го хвалиш в дух и истина. И това място е тук, заедно с нас. Виж, църквата не е от съвършени хора изградена. Църквата е събрана от хора като мен и всички останали, които я посещаваме, и ние сме несъвършени хора. Ние грешим всеки ден. И то по много пъти. Днеска в пастора в проповедта си спомена за прошката и за това как Петър каза, че колко пъти да прощаваме, Господи, 7 пъти ли на ден? И това за него беше много. Но Исус му отговори 70 пъти по 7, т.е. винаги, постоянно трябва да прощаваш. Между другото, искам да ти кажа, че прошката е едно от основните неща в Словото в Новия Завет. Защото ако не простиш, в Матей, в 6 глава, ако си прочетеш Отче наш, там си говори за прошката, но веднага след това Исус казва, че ако вие не простите съгрешенията на вашите братя, ближни, Отец ми няма да ви прости вашите прегрешения, което означава, че нямаш спасение, братко, сестро. И аз затова ти каня сега, прости, изкарай всичката злъч от сърцето си и кажи, Господи, помогни ми да простя. Виж, прошката не е нещо, което става веднага. Тя е решение. Трябва да вземеш решение да кажеш, прощавам на брата, прощавам на сестрата. И аз от опит го знам, трябва да ти кажа, че за мен е, мисля, че минаха около 2 години, докато простя на един човек. И това беше решение. Но сега, когато чуя името на този човек, когато видя този човек, аз не изпитвам нищо, т.е. нямам никаква злоба, никакво огорчение, защото бях решил тогава да простя. Аз те призовавам да простиш днес. Виждайки, че напред във времето, искам да кажа на всички тези момчета, които са байкари. Аз вярвам, че днеска гледат байкари. Искам да те поканя първо да седнеш пред телевизора и да се успокоиш и да прецениш кое в живота ти е най-важното нещо. Мотора, бензиновите изпарения, пиенето и яденето. Другите неща няма да ги спомена, всички знаем за какво става въпрос. Но всички тези неща ще преминат, братко. И аз съм твой брат, виждаш, че си нося якито. Но ти казвам, и аз бях така, бях в света, но всичко това приключи. В деня, в който се покаях и сърцето ми се напълни с Господ. Призовавам те днеска да напълниш сърцето си с Него и това става с молитва за покаяние. Аз си казах един път вече, но вярвам, че трябва да направиш първо решение. И може би няма сега да я кажеш, умолявам те да седнеш до вечера, да премислиш и да си кажеш какво е животът ми. Ти много добре знаеш, не знам какъв мотор имаш, но ако му дадеш газ за около 6 секунди, няма и толкова с 100 км. Оттам нагоре са 200. И вече над 200 км изпадаш в едно състояние, което не можеш да мислиш. Знам го, защото и аз го живея същото. Когато карам 200 км, имам чувство, че летя.
Само, че не летя и ти, и аз знаем, че ако изтървем мотора, може и да не слезем, да не се качим повече на него. И затова те умолявам, седни, успокой се и прецени, кое е най-важното в живота ти. Вземи най-важното решение. И то е да прецениш ценното от малоценното. И най-ценното нещо в този живот е да имаш спасение, за да можеш да продължиш живота си във вечността. До тук аз приключвам. Завършваме предаването за днес. Аз ви благодаря, че бяхте с нас. Заповядайте отново. В името Исус ви благославям всички. Амин и довиждане.